Вчера говорих с фирма, която почиства Струма. Каза, че е пълно с матраци в река Струма. Години в кабинета на Гена Събева пристига клиент, който търси матраци втора употреба за новооткрита наркокомуна. На бизнес дамата, която в този момент се занимава усилено с развитие на борса за матраци, и хрумва идеята, че може да информира мрежата си от контакти, да изпратят старите върнати матраци от клиентите си на комуната. Проектът е успешен и съвсем скоро към нея за същото се обръща и строителна фирма, която търси евтино решение за матраци, предназначени за строителите, които живеят в фургони до завършване на сградите. Гена Събева разбира, че проблемът с огромното количество изхвърлени матраци е извън контрол, но повторното ползване може да бъде решение на казуса. В средите дамата става известна като майката на матраците, а днес открива и първата площадка за рециклиране на този вид едрогабаритен отпадък. Какъв е проблемът с рециклирането на матраци в България и защо те не могат да се рециклират в общите депа? Първо, депото не е място за рециклиране. Проблемът е цялата организация на това какво се случва с един матрак. Ние стимулираме производството в България, нали, имаме всякакви агенции за насърчаване и стимулиране на производството. Въпросът е, че ние не мислиме какво се случва с продукта, когато свърши неговия цикъл на живот. И до сега, ако сме работили линейно, производство, търговия и накрая на буклука, депото. Сега вече има възможност матраците да бъдат рециклирани. Ние вече тук сме отворили площадката, която е за механично рециклиране. Тоест това е нашата първа стъпка. Какво се случва? Ако трябва да говорим на крайния потребител, на човека, който има матрак и се чуди какво да го направи, а те ни звънят от всякъде. И казват, ние ще го изпратиме по куриер за ваша сметка. Тоест в момента в България не е регламентирано по никакъв начин кой да плати за буклукът, наречен матрак. Тоест, излизайки той на кошовете, както е по закон, оттам нататък се счита за буклук този матрак. И някой трябва да плати за това. Може би е платил. Ние не знаем точно как е регулиран такса отпадъци, едрогабаритни отпадъци. И какво правим ние? Ние ги събираме. Въпросът е, че имаме затруднения с събирането на матраците. Търсиме помощ от общините, търсиме доброволци. Въобще съгласни сме да работиме с всякакви хора, които биха могли да помогнат на тази организация, тъй като самото събиране на матраците струва пари. Много хора смятат, че ние трябва да им платим за това, че взимаме и обработваме матрака. Какво означава обработване и рециклиране? Механичното рециклиране е първо да огледаме, след като пристигнат матраците, ето така, да ги огледаме и да видиме какво може да излезне от тях. Обмисляме да откриеме пазар за матраци втора употреба. Ето там сме отделили в това помещение матраци, които биха могли да бъдат използвани за втора употреба и да се продадат за някакви символични пари. Това е един неразработен пазар, който не знаеме дали ще проработи. Колко смятате, че ще струва един такъв матрак втора употреба и кои ще бъдат хората, които ще го купят? Сигурно ще струва 100 лева, зависи вече от размера на матрака, защото за да се обработи един матрак струва 50 лева. Да се обработи, да се транспортира до тук, да се обработи механично. Имаме двама души, които тук работят с ръцете си и с главата си, така че ето на онези маси да разглобят. Това е доста мръсен процес. Но това е начина за сега. Има и следващи две стъпки, които ние сме предвидили, но първо искаме да видим колко матрака можем да съберем, колко да обработиме, за да можем да направим вече и следващите стъпки, защото този процес е изключително нов. Ние сме първи единствени в България, на Балканите, изобщо в този целия район. Бях преди 2 месеца в Нидерландия, където видях едно такова, само че прекрасно помещение, чисто ново, всичко се случва механично или поне 80% от процесите са с машини,
но това изцяло е подкрепено от държавата. Тоест няма бизнес, а това не е като металите за скраб, които ги взимаш и ги продаваш и след това те имат живот нататък. Ролята тук на нашия проект, който е подкрепен и е с европейски средства изграден, е да намериме приложение на продукта, който излиза след това. След малко ще донеса да видите какъв точно е продукта, който ние смятаме, че би могъл да се използва за изолация в строителството. Това е. Разговаряли сме и с фирми, които се занимават с звукоизолация, български фирми, които работят на световни пазари, така че работиме в тази посока. Кои са съставните части на матрака, които може да използвате за втори път и точно в каква област? Ще видите след малко какво се получава. От една страна това е дървото, което излиза от матраците, това са еднолицевите матраци, това само в България има такива все още на пазара. След това са пружините. Тук нямаме проблем с тези суровини. Оттам нататък излиза полиуретан, латекс, мемори и други типове пружинки, които са опаковани по различен начин. Текстила е огромно перо. Той е балиран и от него смятаме, че можем да направим вата, която обаче излиза двойно по-скъпо, отколкото новата вата. И това е нормално, всеки знае с рециклираните продукти, че е така. И идва полиуретана, който е най-големия, най-обемния и той не се рециклира. Отиде ли в земята, където и в момента отива в депата, той може да седи и 600 години там и нищо няма да се случи с него. Затова ние го мелим и получаваме един продукт, който е чудесен за изолация. И търсиме фирми, които са готови да вземат, да купят този продукт и да го вложат в изолация за строителството. Как се озовават матраците при вас в момента? Има ли в България система, в която, примерно, всеки може да си върне стария матрак на магазина, от който го е купил? Това, което ме питате, е просто най-чудесният въпрос, който аз бих искала. Във Франция магазините, които продават матраците, са длъжни да взимат старите матраци и да имат договор с такава рециклираща компания, каквато е Биоком. Тук в България не е. Закона казва, когато дойде време да го изхвърлите, сложете го до кофата и някой ще го вземе. И това някой е транспорта за едрогабаритен отпадък. Там той отива с туалетни, мивки, всичко, което се сетите на депото за едрогабаритен отпадък. Така че няма регламент. Ние бихме искали, направихме хиляди опити с общините да говорим и да им кажем, че трябва да се събират разделно едрогабаритните отпадъци. Трябва да се събират разделно. Ние призоваваме да се събират разделно и при нас да идват матраци. Вижте, ние не можем да обработиме мръсни и мокри матраци. Това не ни върши абсолютно никаква работа. Значи те трябва да бъдат максимално чисти. Което означава, че те трябва да дойдат при нас от леглото по най-бързия начин. Което е през магазините. Тоест, купили се нов матрак, трябва да магазина да има ангажимент да вземе стария и да дойде до нас по някакъв начин. Към момента, единствено чрез търговската дейност, аз виждам възможността. Следващото е бюджет от общината и от държавата. Това са възможностите. Ние в момента сме сложили тук някаква символична такса 10 лева за приемане на матрак, но ние не работиме с крайни клиенти тук. Към момента, единственото, което правиме е, имаме верига магазини за матраци, които в момента събират и ни ги докарват. Това е, което се е случило до момента. В този начален етап на проекта, колко матраци сте събрали и колко очаквате да съберете до края на годината? Честно казано, очакваме да събереме. Ако до сега сме събрали, може би 200-300 матрака сме събрали, защото ние съвсем отскоро приведохме помещението от нейни 3 години да го узаконим като площадка за рециклиране на матраци. Изобщо, нали, с буклука малко по-сложна системата през администрацията, така че отне 3 години за това да имаме официално статут тук на площадка за рециклиране на матраци. Може би 300, 400, не знам, нещо такова, стотици са матраците, но не са хиляди. Тоест ние искаме до края на годината да имаме хиляди матраци и знаете ли, срещаме се с много общини, те имат желание. Те имат желание, но не знаят какво точно да направят. Нямат го като регламент, нямат практика. Те казват, елате, вземете ги матраците, пари не можем да ви дадем, оправите се. Ама, добре, вземете ги и какво? Ние да ги вземем тук, да вземем текстила, трябва да го даваме на депо, ако не намериме какво, всички буклуци. Струва пари. Те и в момента плащат пари, за да ги занесат на депото. Така че ние трябва да направим нещо,
И хората се замислят, знаете ли, има хора, които се връщат от чужбина, виждали са го, не им хрумва, че може да го изхвърлят на буклука. И понеже сега е сезона, вие до есента ще виждате все повече матраци до кофите поставени. И това е грозна картина, защото това е столица, но и не само столица. Масово, вчера говорих с фирма, която почиства Струма. Каза, че е пълно с матраци в река Струма. Така че това не е пътят към Европа, но това, което казвам, няма да предизвика нещо у хората. Има ли още странни места, на които сте чували, че има матраци или сте виждала самата вие? Да, о да, най-странните места са по улиците на София, нали? Тоест ние това са най-странните места. Това са нерегламентирани сметища, колкото искате. Пълно е с матраци там. По поляните, знаете ли колко е интересно да видим от дясно кончета, две кончета, отляво сметище, на което има строителни отпадъци, матраци, каквото се дюшеци, всякакви неща. И за хората това е най-нормално да отидат да го изхвърлят в дерето. Аз смятам, че не можем да очакваме всеки един сам да се сети какво да направи. Това трябва да дойде като политика на държавата, защото нашия проект е на една година и половина, толкова му беше срока едногодишен. То няма към кого да се обърнеш. Общините казват, ами чакаме това, чакаме онова, изчакайте. И то минава времето в чакане. Последният ми въпрос е свързан с общините. Има ли общини, с които работите в момента и от цяла България ли получавате матраци или за определен район? В момента матраците идват само от София. Единствено и само от София, защото те не искат да платят за каране, да ги докарват. Но като цяло проекта ни касае северо-югозападна България. Принципно, така че всички общини тук по поредицата знаят за нашия проект, информирани са. И целта ни е да намерим начина, по който да работим. Бях миналата седмица в община Стара Загора. Те имат желание и сега започват някакво почистване септември месец и казаха, правете каквото знаете, ще ви дадем място за контейнери, сложете ги, карайте ги, съгласни сме. Така че това е един от начините. Ние искаме да предоставят място, да ни дадат два контейнера, обаче по наш дизайн контейнерите и оттам нататък ние може да се оправиме. Това ми е хрумнало от няколко дни, че може би ще проработи. Два закрити контейнера. Матраците трябва да се приемат след визуален контрол. Нали? Не може, ако сложиш един контейнер, хората изхвърлят всякакви буклуци. Не само матраци, а всичко ни трябва да го контролираме това нещо. Затова моят призив към общините, защото ние искаме да работиме не с крайния клиент. Крайният клиент трябва да работи с магазините. Ние искаме да работиме с хотелите, общините, държавата, детските градини, болниците, нали, т.е. там, където са концентрирани и съсредоточени много матраци. И сме готови да направим продукт, който е специфичен и може да се ползва в болници и други и директно да ги даряваме там. Би могло да се направи след като се дезинфекцира по специфичен начин, може да се направи един матрак, който да се ползва.